Да поговорим малко за този албум, който ти си направил в твоята тригодишен престой. Ето и обложката да видят нашите зрители как изглежда той. Между другото, издава ли той на българския пазар? Не, за съжаление. Аз имах идеята с моят продуцент да издадем албума в България, след като излезе на южноафриканския пазар. Нали, аз го записах в Йоханесбург през 1998 година. Но тъй като моят продуцент не изпълни много от задълженията си, аз подписах един договор от 22 страници преди 3 години и аз реших, че няма смисъл да работя повече с него и че просто си губя времето. Затова той имаше така амбицията да разпространи албума първо в Южна Африка и после в Западна Европа. Но до Западна Европа не се стигна, просто се остана само с Южна Африка и аз много съжалявам, че той се оказа така един доста несериозен човек и просто му написах едно писмо. Аз съм много краен човек, като не ми хареса нещо, просто си го казвам и не премълчавам. И така, няма да бъде издаден албума в България, за съжаление, защото не смятам, че не, че няма да има интерес, сигурен съм, че ще има. Това е най-хубавият албум, който съм направил до сега от всичките си 7. Но не съм сигурен, че Virginia Records, която е представител на Polygram в България, сега Universal Music, ще се заинтересува от това. Но трябва да се опита. Но малко съм песимист в това отношение. Как намираш българския музикален пазар в момента? Първо, аз съм противник на чалгата. Това е нещо, което не понасям и смятам, че това е една музика, която няма никаква стойност и в никакъв случай не те обогатява с нищо. Много хора са ме питали, няма ли да започна и аз да пея чалга, както някои мои колеги се трансформираха да нарека Елвира Георгиева, Кристина Димитрова, Шик и така нататък. Аз не бих направил такъв компромис със себе си. Бих стоял беден, но богат душевно и горд, разбира се. И ще си правя музиката, която аз харесвам. Българския пазар първо е много малък, да говорим, че има такъв. Второ, чалгата е заляла всичко, макар че вече имам приятел, който работи в Евроком и в Канал 3. Той казва, че дори чалгата не е така търсена масово, както преди 1-2 години. Дори някои концерти на такива звезди, големи от този бранш, падат и нямат публика. Така че по-добре да си правим нашата музика и който иска, ще си я купува, който не иска. Не е ли по-правилно да кажем, че който има възможност, ще си я купува? И това е едно от нещата. Нали? Български народ е доста беден, мога да кажа. Български народ има обща култура и много харесва музика, театър и така нататък, всякакъв вид изкуство, но български народ е доста беден и не би могъл да си позволи да пръска пари за такива, да си купува дискове, да ходи на театър. За съжаление, всеки гледа да оцелее по някакъв начин, всеки гледа да купи първо хляба, защото все пак това е най-важното нещо. Така че аз в никакъв случай не осъждам български народ, че в момента на това дередже и не мога да го осъждам, разбира се. Всички сме на едно дередже, хората на изкуството и всички, които работят в други сфери. Така че ще си носим кръста, както пеем в една песен. За българската традиция в музиката, за фестивалите в България, за Златния Орфей, твоят коментар? Много ме боли, особено за Златния Орфей, защото аз съм един от приятелите на Златния Орфей. Аз участвал съм 6 пъти на Златния Орфей. Имам 4 награди от Златния Орфей. През 1993-та спечелих голямата награда и първа награда. Значи, голямата награда с Хайгашота Гасян за българска песен и първа награда с моя песен, първата ми песен, която правих като композитор. Така, това е фестивал, с който аз съм израсъл и милея за този фестивал. И много искам този фестивал да се възроди. И като гледам Сан Ремо, на какво ниво е, така ми се иска и Златния Орфей да бъде на същото ниво, лека по лека да тръгне, но за съжаление Златния Орфей не е попаднал в добри ръце. И не знам каква ще му е съдбата и малко съм песимист. Сега май казва, че пак ще да има Орфей на Слънчев бряг края на август, но малко съм песимист, че нещо ще се получи тази година. От година на година фестивалът просто деградира и става все по-зле. И много ми се иска нещата да се оправят, но всичко става с пари, знаеш. Парите са спонсорство.
Дали само финансовата страна проваля нещата или пък и интереса на българина спадна? И интереса на българина спадна. Аз мятам, че на Златни Орфей трябва да се допускат всякакъв вид песни, не само поп музика. Трябва да има денс, трябва да има техно, ако щеш, трябва да има рок, трябва да има new wave. Всичко както на Сан Ремо. Аз виждам на Сан Ремо какви песни се пеят. Всичко трябва да се допуска. Без чалга, в никакъв случай чалга. Чалгата си има мястото на чалгата в ресторант от заведенията. И те си имат техни фестивали. Тракия фолк, Пирин фолк и така нататък. Но на Златни Орфей трябва да се разчупи, за да стане нещо по-интересно. Трябва да има хумор, много така обиграни водещи. Залата трябва да се оправи. Голяма реклама. Големи звезди трябва да дойдат на Златни Орфей. Отново трябва да има международен конкурс за изпълнители, както преди години. Идват, те пеят една българска песен, отделно представят техни песни, отделно се представят български песни в конкурс за българска песен и рецитал на големи звезди. Ето това ще върне интереса на публиката към Златни Орфей. Колкото и утопично да звучи, колкото и нереалистично да звучи, онази сцена, на която мечтаеш да пееш, онази, която винаги била като блян пред теб. Да. Може би в Америка. Madison Square Garden. Защо точно там? Америка ми е любимата мечта. Любимата страна, искам да кажа, извинявай. Това е мечтата. От доста време искам да отида там. За съжаление, за сега не се получават нещата. Отказаха ми виза, под претекст, че мога да емигрирам и така нататък, но нещо нормално. Гледам много хора кандидатстват за визи и им отказват. Защо? Човек, обичам южният климат и не смятам, че в Европа са по-големи възможностите. Само Америка ли е мечтаното място, където искаш да отидеш или някое друго кътче от планетата? Аз по принцип обичам първо географията и много обичам да пътувам. Ако говорим за пътуване, искам да обиколя целия свят. Аз съм обиколил доста страни, съм видял много неща, но, например, бих с удоволствие живял в Австралия. Това е една чудесна държава. В Южна Африка казах защо не останах, можех да остана, нямаше никакъв проблем, но не съм доволен от това, както се развиваше кариерата ми там. Затова се върнах, не знам за колко време тук. Да, може би Австралия и, както казах, Южна Европа. Италия, Франция, Испания, Португалия, Монако. Обичаш ли да предприемаш рискове на своя глава? Да, аз съм човек, който приема рискове и много бърка. Но не само бърка. Когато поемам риск, аз знам, че мога и да спечеля. В повечето случаи аз спечеля, но има и случаи, когато бъркам. Най-паметният случай, който ще остане в твоето съзнание като грешка и този, който си спечелил. Добре, най-паметният е заминаването ми за Холандия, точно преди Европейското първенство по футбол, с целта, че ще остана в Холандия, ще си уредя живота, ще започна нов живот. Но като отидох, заминах с приятел, се оказа, че нищо не беше точно както трябва, дори нямаше къде да спиме. Посвърших почти всички пари. Реших, че няма как да се върна, а шенгенската ми виза изтичаше и се върнах на автостоп. Това казват много хора, че аз съм много луд. Аз съм ужасно луд човек. Върнах се от Амстердам до София на автостоп за 4 дни. И мисля, че това беше така едно голямо шоу в моя живот. Може би е било грешка, но аз се получих доста в тази грешка. Добре, това е риска, който си загубила в този случай, когато си рискувала и си спечелил в най-добър аспект. Ако говорим професионално, идването ми в София, след като никой не ме знаеше на времето, от казармата идвам в София, почвам работа като хамалин, домостроителен комбинат, амбициозен, знам, че ще направя нещо. После печеля конкурси в магистрали, в строителни войски и така, виждат ме Дионов, Тончо Русев, Морис Ладжа, много компютъри започват да пишат за мен. Това, после международните фестивали, полека-лека, тук-там тръгваме с моя брат. И по-отделно, разбира се, съм ходил в много държави на фестивали. В повечето от фестивалите съм печелил доста награди. Един от моите любими фестивали е Египет. Вече за 5-та година сме канени на фестивала в Кайро тази година за песен, приятел ни е песен и с удоволствие пак ще отида и се надявам пак да спечелим, защото оттам не сме се връщали без награда. Това са хубавите и добрите неща. И запознанствата с колеги, певци, музиканти и много известни, разбира се, хора на изкуството. Още един тривиален въпрос. Какво стои пред теб като планове?
Така, започнала съм да правя нова продукция, колкото и да е смешно, няма пари. Хората знаят за нищо. Ние, хората на изкуството, търсим спонсори, за да си направим продукцията. На мен не ми се седи на едно място, не искам да седя само с старите лаври. Затова бих искала да направя нов албум и съм започнала да го правя. Благодаря на Красимир Вилмезов и на Пламен Велинов, които са започнали да ми правят аранжиментите и ще ми помогнат. Мисля, че доста хубави неща ще направя, доста по-различно от това, което съм правил до сега. Ще има латино, ще има денс музика, ще има сол балади, нещо, което не съм правил до сега. Няколко дуета с няколко певци.